Марио, искаш да ти пратя един аймбот, бе. За... За какво? За CS1.6. Я ми го опиши малко. Какво прави по-точно? Бие хетки. Аз знам, че бие хетки, ама как по-точно? Виждали сте? Вау, Да аймбот си я преди всичко има. клоухак или... Значи, и може против. И без това ми трябва хакно. Да ти го пратя, не? Да. Ама как се пуска? Сподели и ще видиш. Добре. Virgolette basse, aimbot.at. Да го приемам ли? Да. Добре. Сега? Отвори го. Да го отворя. Да. Сигурен ли си? Да, Добре. Да натиснеш спомни, нали? Да,